Победител за 2009-2010 година стана Петър Ванков, капитана на геометрите. От наградата си от представители на Фенкл Петър. Ванков направи изключителен сезон, колкото води дори сред голмайсторите с 6 гола, но преди всичко е за всеотдайност и съберазаване. Естествено, това е Михаил Аврионов, номер 14. Ето, че и гостите бележат гол в този матч. Номер 8 е негов автор. Това е капитанът Симеон Атанасов. Сигурно всъщност се записва сред голмайсторите 4 на 1 за геометрите срещу Томатинова. И едно награждаване на Ивайло Петев, футболиста, който според мнозина донесе така необходимия на Етърхъс. Ивайло Петев изигра последния си матч пред великодълновска публика, тъй като интузия го принуждава да сложи край на състезателната му кариера. В момента той получава награда в Фенкл Петър, виолетова фанелка и виолетов шал. Нека да му благодарим за това, че в края на кариерата си облече виолетовата фанелка. Тя също като оранжевата е шампионска. Нека да благодарим на футболистите на треньорския щаб на ръководството метър 1924 за тази успешна футболна пролет. Още веднъж нашите адмирации за това, което направите етърци през пролетния полусезон на настоящото първенство. Завършват да наистина подобаващо с 8 поредни
мача без загуба, което си е клубен рекорд. Не ни остава нищо друго, освен да ви благодарим и да се надяваме на още по-големи успехи през следващото първенство, което започва на 1 август. Мисля, че всички са съгласни, че това е най-стойностният отбор, който някога е имал Етър 1924. С тази победа те заравиха всички роли по Търново. В последния кръг им предстои гостуване на Вихрен Сандански. Пожелаваме ви да приключат сезона наистина без